Все повече български граждани подкрепят идеята на президента Росен Плевнелиев за провеждане на референдум успоредно с евровота през май за задължителното гласуване. Една от държавите, в които задължителното гласуване е в сила, е Гърция. Традиционно допреди избухване на тежката финансова криза, избирателната активност беше по-висока, а сега хората са разочаровани от политиците и това е причината по-малко гърци да пристъпват към урните, коментира журналистът от държавната телевизия Мария Сиозо. В моята държава гласуването е задължително, но законът не е чак толкова строг. Мисля, че е демократично всеки сам да реши дали да гласува или не. На последните избори активността беше между 65 и 70%, но младите хора са разочаровани от всички управници, те са нещастни и това е причината да не гласуват. Дори и да могат да си намерят работа, младежите не работят за достатъчно пари. Председателят на младежката организация на Европейската народна партия Константинос Киранакис обяви, че гласът на народа е по-силен, когато всички граждани гласуват и според него задължителното гласуване е демократично. Мисля, че задължителното гласуване изгражда социална отговорност у гражданите. Чрез гласа на хората демокрацията е по-силна. Иначе не смятам, че наказанията биха били най-добрият начин да накараш хората да гласуват. Във вашата страна тези политици, които не желаят да се въведе задължителното гласуване, те трябва да се страхуват, не гражданите. Първата страна въвела задължителен вот е Белгия през 1892 година. Примерът е последван от Аржентина и Австралия. Най-много страни с задължително гласуване има в Латинска Америка. В Азия са две – Тайланд и Сингапур. Иначе в Евросъюза, освен в Белгия, задължително гласуват в Кипър, Люксембург и Гърция.